се чула, баба разбрала да се готвят вечери и селото дина. Ел Николов, обадените са? Не, ще се видим. Аз бях в Италия. Той каза, че сте близки. Да. Той много ме хареса и той като изпълнител. Да. Защото аз му викам, в моите класация на първо място. Да. Обаче всичко хубаво да се срещнем. Пак да се срещнем, да. Някоя друга съм. Да. Аз утре пак съм тук. Пак си тук? Да, пак съм. Айде. Утре отиваме на Чикърдъкова. Утре с моите ще идвам. Така ли? Такова къде е утре? Силистра? Виница ли сте вие? Аз утре ще дойда за Виница пазничко. Който любима изпълнителка. Една от любимите, она дали рана ти беше. Сега към Саразово. На колко години си? Качвате ли тези снимки? YouTube. На коя страница? Ще ви дам после. Тръгваме си. Абе, като напишеш този събор, той друг не снима. Ще ме намериш, аз имам 4 канала. На името на Георги, Джордж. Джордж. На български или На латиница, български е той. Чувай, баба разбрала, че
Фолклорна група Росна китка от село Подвес. Благодарим ви. На сцената се качва сега едно момче. Това е 10-годишният Станислав Илиев Сапунов. Той представлява Народно читалище